Относно курса предприемачество, може ли да разкажеш малко повече? Какво представлява, какво включва, за кого е подходящ от така гледна точка степен на развитие и инициативност на самия човек, тъй като много често в баш подкаста говорим, че всъщност нашата целева аудитория са хората, които все още нямат бизнес, нямат нещо, което самостоятелно да правят, но пък биха имали желанието. Има хора, с които вече избягвам, защото голяма част от менторите в България са го хванали. Най-младите, те, които са на 18 години, са на знания 0. Има много хубави програми за тях. За тях не бих препоръчал този курс. И аз лично не бих седнал да работя с тях толкова. Защото там все още липсва много трудова етика. До 25 години човешкият мозък се развива. Те не разбират всичко. Но ако си един младеж на 18 години, отиди в програми като Leap, Able, отиди на събитието Mentor the Young, където различни хора от бизнеса ти споделят техните умения. Нали? Те не са свързани с предприемачество. Като един младеж на 18 години ти казва, ама тук сега какво е Facebook реклама, нали? Няма смисъл.